Добре, снимаме. Това е нашата сьомга DJ Плазма. Той е подгрял с метанол и разни други екзотични питиета. Ето снимаме, показваме. В момента загрява всичко. И след малко ще приплува този олимпийски басейн под вода. Нали така? Точно така. Идеално. Разбира се, басейна е изпълнен с много препятствия. Като е това, например. Това е специално за Владо, дето не вярваше, че ще преплувам басейна под вода. Да, специално за нашия Владо. Не глигана ми другия. Добре, вземем стартова позиция. Чува искате ли? Няма нищо. Верно успех.